Здравейте, уважаеми зрители! Това е Балкан Фолк, аз съм Весела Кънчева. Това е първата ни среща за месец септември. И днес в предаването ви очаква цяла дозина красиви музикални фолклорни изпълнения. Всички те са от фондовете на фестивалите и шампионатите, които са част от музикални празници Еврофолк. Фестивалното лято завърши, но ние имаме вече куп красиви изпълнения, с които ще ви зарадваме. Те са не само на български, но и на чуждестранни колективи. Вижте какво сме подготвили за днешната ни среща. Как ще изглежда тя? Днес Балкан Фолк ще започне с песента «Ангел и Кера седяха». Ще чуем песента в изпълнение на Русица Станкова от Бургас. След нея ще продължим с Кара и Моме. Пее фолклорна певческа група «Вълшебни звуци» от село Победа, община Долна Митрополия. Същият състав ще чуем и «Скитка фолклорно наследство». В рубриката «Откритие» този път ще ви представим танцовата студия «Тексмас» от Рига, Латвия. Накрая имаме запазено време и за пълния регламент на класацията «Песен на месеца». Това, което имах като задача до тук, вече е изпълнено. Представих ви всичко онова, което ще видите в днешното предаване. Сега започваме по ред на изпълненията. Първото от тях е на Русица Станкова. Това е една млада и талантлива певица от Бургас, а сцената, на която се изяви, бе 18-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк в Велико Търново и петото издание на Българския национален шампионат по фолклор, който също се проведе в Старата столица. След тази прекрасна песен, която вдигна високо градуса на настроението, сега продължаваме с още нещо интересно. Изпълнение на фолклорна певческа група «Вълшебни звуци» ще слушаме в следващите минути. Формацията работи към Народно читалище «Зора» 1990-та, село Победа, община Долна Митрополия. Този състав беше един от номинираните в третото издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк «Жива вода». Музикалният форум се проведе в началото на юни в град Хисария и в него взеха участие 170 състава. «Вълшебни звуци» бе един от номинираните за голямата награда. Точно него избрахме да ви представим и днес.
държите Златния Орфей. Номинацията ще ви даде право за участие за голямата награда. Малко са съставите, които притежават този Орфей. Как се чувствате? Чувстваме се много развълнувани и горди с нашите постижения. И най-много това се гордеем е, че ние залагаме много стойностен репертуар. Избираме песните заедно с нашата художествена ръководителка, ние даваме своите предложения, тя дава нейните предложения, обсъждаме ги и залагаме на песни, които са изпълнявани от репертуарите, дори на Мистерията на българските гласове, на ансамбъл Тракия, на професионални състави. Защо всички жени са в носи в различни области? Тъй като нашето село Победа, област Плевен, е създадено 1954 година от преселници от цяла България. Не са ни оставили абсолютно никакъв изворен фолклор, тъй като са се преселили през нощите с най-необходимата покъщнина. Абсолютно нищо. И когато образувахме, т.е. читалището, когато се основа, то е много младо, 1990 година, много тогава ни се искаше да основаме на фолклорна група. Нищо, че не са ни оставили нашите баби и нашите родители никакво наследство, започнахме от самата нула. И тъй като в село Победа са преселници почти от цяла България, събрахме жени, които имаха гласови възможности и вече когато започнахме да пеем, огледахме се и разбрахме, че сме представителки на различни фолклорни области на България. И веднага решихме, че това е едно огромно, огромно богатство и ще е много хубаво, като го представим в различни носи и в различни песни. Как работите с тези жени музикално? Как ги обучавате? Ами, аз първо съм професионалист, дългогодишна солистка на Северняшки ансамбъл и просто обичам да се занимавам и с групи, с деца. Тези жени ги срещнах преди 6 години на едно представяне в Плевен. И просто за първи път ги чух тогава и много ми харесаха и си казах, тук има потенциал и трябва нещо да се направи. Те не ме познаваха, чували се за мен и на една друга среща те решават да се свържат с мен, намират ме там на някаква творческа среща беше с много колективи и дойдоха на един разговор, може да разговаряме така и така, чували сме за вас, искаме да ни станете художествен ръководител, диригент. И понеже беше ми мечта да ви кажа, аз като ги чух за първи път и си викам, такива хора да имам, значи ще направя много неща и моментално се съгласих.
този брой на Балкан Фолк ще ви представим един от най-добрите състави, който взе участие в 6-то издание на Европейският шампионат по фолклор Еврофолк. Музикалният форум се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали в някои от най-красивите селища на Южното българско Черноморие. Един от съставите, който взе участие в шампионата, ще видите днес. Това е прекрасната танцова студия от Рига, Латвия. Освен танци, ще чуете и видите и интервю с художественият ръководител на формацията, госпожа Инга Пулмане, която вече има и званието маестро. Много сме щастливи, много сме благодарни за възможността да участваме в този конкурс. Ние сме носители на Гран-при от Санкт-Петербург през миналата година. Ансамбълът ни се казва Тейксмене и се превежда приблизително като малка приказка. Нещо прекрасно. Ансамбълът е създаден през 1990 година и през следващата година ще навърши 25 години. Възрастта на участниците е от 3 до 50 години. В нашия състав танцуват и малки деца, и техните родители. Тук сега е средната възраст. Какъв е репертуара? Репертуарът ни се състои от обработени танци от латвийския фолклор. Занимаваме се и с класика, и с малко модерни танци, но основният ни репертуар се състои от латвийски народни танци. Тези танци са от различни региони. Ние имаме 4 национални региона и танците ни са от различни краища. Костюмите ни също са традиционни. Харесаха ми участниците от България, Румъния, Молдова, гледахме и Русия. Всичко ни хареса. Браво!
Вече сме във времето на класацията ни Песен на месеца. Тъй като това е първата ни среща за септември, това означава, че ще я видите в пълния регламент. В началото ще си припомним кои са четирите песни, които си оспорваха вашето внимание през 8-я месец на годината. Ще излъчим песента победител, ще изтеглим жребия, ще видите, разбира се, и нашите нови 4 предложения в класацията за месец септември. Всичко по реда си. Нека да си припомним за какво имахте възможност, за кои песни имахте възможност да гласувате през месец август. През август 2014 година в класацията Песен на месеца участваха песните. Като първо предложение слушахме Тръгнали старци, песен на Денис Ставров от град София. Претендент под номер 2 в същата класация и през същия месец беше и песента Трънчето Дорке, изпълнение на Кристина Минева от село Вакарел, община Ихтиман. Продължаваме с припомнянето на третото предложение за месец август 2014. Стоян си стадо пасеше. Пее Катрин Калинова към Национално училище по изкуства професор Веселин Стоянов, град Русе. Остана да ви припомня и четвъртата песен от класацията Песен на месец август. Отишла е Малка мома на кладенче. Образцов ансамбъл Живи извори, село Кайраклия, район Тараклия, Република Молдова. Време е сега да обявя и песента на месец август 2014. Тя е в изпълнение на Кристина Минева от ихтиманското село Вакарел. Казваме честито на талантливата изпълнителка, честито и на всички онези зрители, които гласуваха за нея, защото те безпогрешно е явно, че разпознават качествените изпълнения, отредиха първо място на Кристина, аплодисменти за нея. Чухме песента на месец август. Сега, според законите на нашата класация, според нейния регламент, е време да разберем кои от зрителите, които са гласували за една от песните, ще спечелят награди от нас. Разбърквам внимателно талоните в менчето и изтеглям първия, а на него е изписано името на Иван Дочев от Девин. Честито казваме на Иван Дочев от Девин. Той печели първата награда от нас. Кой ще бъде вторият късметлия? Така, и тази въпросителна пада. Преслава Колева от Козлодуй. Честито казваме на Преслава Колева от Козлодуй. Тя печели втората награда. Още една остана. За кой край на България ще пътува, при кой наш зрител ще отиде? При Велислава Йосифова от Никопол. Честито казваме и на Велислава Йосифова от Никопол.
Ако вие сега не сте спечелили от нашите награди, уважаеми зрители, то имате шанс и следващия път. Трябва да гледате внимателно в следващите минути, да си харесате една от песните и да гласувате за нея. Ако е първото ни предложение за месец септември, песента се казва «Стоян си стадо пасеше». Да си припомним кой я изпълнява. Второто ни предложение в класацията за месец септември е песента «Отишла е малка мома на кладенче». Пее образцов ансамбъл «Живи извори» от село Караклия, район Тараклия, република Молдова. Идох в село, там заварих ситно хоро, у хорото до три моми най-убави. Първата е Сополюша, втората е Петелюша. Третята е танка, станка, танка, станка, дюмфи данка. Дик, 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 девять реки пресекнали, девять чешни запустели. Дик-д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 ик
станка, станка на колата. Колата й прискарчала, прискарчала, зрошилася. Було літі, спукалі, біво літі, спомрелі. Стигнахме и до третото предложение. Песента е «Юначе, лудо и младо». Пее Валентин Кичуков от град Пещера. Успех пожелаваме и на него в септемврийската класация. Thank you.
Зарод тебе, Моме Мари. Така се казва четвъртата песен, която е четвъртото ни предложение в класацията песен на месец септември. Вижте кои са изпълнителите и от коя част на страната ни са. Пожелаваме успехи на тях. Приятели на българския фолклор, на Балкан фолк и на класацията Песен на месеца. Това бяха нашите 4 предложения в 9-я месец на годината. Сега е ваш ред. До края му има доста време, така че имате възможност да гласувате за своята любима песен. Направете го на телефон 062 62 34 64 или пък ни пишете на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан фолк. Кодът на старата столица е 5004. Може да ни пишете и в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да се разделим. Аз ви пожелавам да се радвате на хубавото време. Усмивки и много целувки от целият ни екип.